А за Милко и в филма екшен играе ролята на Дани. Имам идея! Знам как да намерим 1 милион. Дани е по някакъв начин човека, който ги заземява хората, човек, който винаги се притеснява за останалите, винаги е отговорен, винаги внимава някой да не пострада. Човек, който влиза в бой само за да разтърве тия, които се бият. Много добро момче с мечети, затова ми харесва. И ми беше много приятно да работя с, примерно, с Пешо, който тък му завършва, който е супер надъхан, който все още не го е изморил тая професия. И това ме освежаваше. Не мога да имам доверие за нищо. Забравих си текста, дайте пак. Докато Пацо, той винаги ми е изглеждал надут, но по време на снимките ми го доказа. Шегувам се. Пацо е як. Пацо е машкар и с него се работи готино. Дава ти рамо, когато трябва. Примерно някакви идейки, като искахме да си вкараме. И си спомня, че борбата беше обща. В смисъл, тримата бяхме заедно. Да убедим режисьора или продуцента, че тая идея е добра. И беше кеф в общи линии работата с момчетата. По време на снимки бяхме много, много заедно. Поне така го усещах. Имаше примерно една реплика импровизирана, която ни арестува полицията и такъв парадоксален... Той ни казва горе ръцете и ние пренасяме някакви неща за милиони. Обаче първото, което му идва на моя персонаж е да го пита... Шумим ли? Не бяхме подготвили Мишо Милчев, който играе ролята на полицая за нея. И го... и го изненадахме. И даже то май... Той ли беше в кадър или ние не помня, но имаше едно такова... Все едно мамка ви. Това, което така най-много съм усещал като предизвикателство за себе си е... Да се преборя с това, че текстът е смешен и някакси да не съм, да не играя смешно, защото тогава става жалко обикновено. И така това беше една битка, която се надявам да съм е спечелил. Абе, турнага се! Измъкнахме се от едните лайна, от вторите лайна, ама не, ти искаш да не завреш и в трети! Първо мен хората си заслужават да гледат филма, защото има нещо, което много често липсва в българските филми, то е самоирония, пък самоиронията според мен е много важно да има въобще в живота. По-лесно се живее с самоирония. То звучи много банално. Даже и ние много се дразним актьорите, като хората кажат, оф, искам някъде да отида да разпусна, такова малко да ми улекне. Нали, защото ние актьорите искаме да ги вкараме в тъмните им зони и така да се разтърсват. Този филм в хубавия смисъл, според мен ще ги накара да се почувстват добре, да се посмеят и да се надсмеят, може би, на всичките екшени, с които сме закърмени, в хубавия смисъл. Т.е. има някакво такова носталгично усещане.